Здравейте! И днес ще готвим пържен батладжан с ориз басмати. Така, ето това е батладжана. Даже батладжана. Първо ще ги вземем, като има различни видове. Това е такава, малко по-белачка. А това е по-удобната за мен като белачка, но тя е малко превърта, но това не е проблем. Да. Започваме да берем батладжана и веднага превъртя. Сега ще го изреждаме батладжана на купчета и ще го сложим в солена вода за 20 минути, докато се писне всички сокове и водата стане кафява. Докато се режа пръстите, винаги трябва да бъдат така, за да може да се реже пръстите и да се порежат и нарежат сериозно. Сега, след като нарязахме батладжана, дойде моментът да сложим батладжана в тенджерата. Сложим батладжана в тенджерата. Това не става за нищо. Така, слагаме батладжана, после ще сложим сол. Сега продължаваме с оризът. Ето имаме една чаша ориз и сега трябва да го изплакваме с вода. Изложим тази цетка за ориз и в тази лъжица. Така. И ще го изплакваме. Оризът е от най-добрия индийски ориз басмати. Така. Идеалка. Сега с тази лъжица го прехвърляме тук. Така. Така, и го посипваме по дъното на тенджерката. И сега ще му сложим вода. Идеално. Сега извадихме батладжана от водата и се суши в кърпета, да ви покажа. Тук и сложихме в тенджерата олио. И сега го пускаме да завари. И ето го ориза, който също го слагаме да завари на другия тепло.
Пускаме и двата котлона на 9. Така. Така. Трябва остава бутон да се включва. Айде. И след малко ще сложим потвърджана, когато олиото се затопли. Сега, за оризът може да се сложи и... Ох, това пари! Трябва да се сложи лъжичка кимион. И лъжичка кимион ще сложим и в другото. Това си намеря с бит. Сложим и в другото. Също ще сложим лъжичка кимион. Така. И ще го разбъркаме. Така. Така разбъркваме и ориза. И го оставяме още малко. Да! И сега може тук в ориза да сложите лъжичка масло или кокосово масло. Аз съм избрал бил кокосово масло. Така, ето така. Загреваме хубаво. Толкова е много малко даже. Ето толкова ще сложа. Ето, идеално. И разбъркваме. Тази лъжичка ми е по-удобна. Това е топличко. Приятно за зимите, ама обанишора е 20 градуса. И въобще не е много приятно, че пари на ръката. Изпече ми ръката. Се напукат ногтите от тази горещина. И ще сложим капака. Така. И сега ще изчакаме още няколко минутки да се дозготви. И ще извадим ориза. Така, сега изключваме котлонът на ориза. И го махаме от котлона, махам капака. Махам от котлона. И честито, оризът вече е готов. Изключваме котлона. И започваме да ги изваждаме бавно. Сега започва да стане. Така изглежда ястието. В крайна сметка, това е бакладжана, оризът, комбинираме с салата по избор и напитка. Сега ще го пробвам. Така. 9,5 от 10. Много вкусно. Добре съм го направил. Че да снимаш, бе?